Това са момчетата, които на тази дата извоюваха първата купа за Локомотив и всички ние се гордим, че постигнахме този успех. Този успех го дължим на всички ветеранни привърженици, които онези години бяха близо до нас, както и на младите. И това, което мога да кажа, че ние сме силни тогава, когато сме обединени, ръководство, треньори, отбор и хилядите наши привърженици, сме едно цяло и за това всички ни завиждат. Много да кажем след тези думи на господин Христобанов. Господин Василев, заповядайте с плакетите да ги връчате на всеки един от тях. Нека докато Гочо връчва наградите, още веднъж да ви кажа тогавашния състав на Локомотив Пловдив и естествено голмайсторите. На вратата Стефан Стайков, пред него Илия Анчев, Николай Курбанов, Пламен Николов, Петко Станков, който е тук в залата, Иван Беделев, сменен 88 минута от Георги Фиданов, Христо Сотиров, Христо Бонев, Едуард Термосян, Аян Садъков, Любомир Боронарски, който е сменен 78-та минута от Иван Найденов, старши треньор на отбора Атанас Драмов и негов помощник Васил Анков. В състава са още Димитър Жаров, вторият вратар, Федя Миков, който е тук също пред вас, Ангел Трингов, както казват и тогавашният масажист Селатин Халидов. Матчът се развива отлично за Локомотив Пловдив. Още във втората минута Христо Сотиров бележи за 1-0. В 28-та минута Христо Бонев прави резултата 2-0. В 57-та минута отборът на Черпан намалява резултата 2-1. Аплодисменти между другото за Наско Драмов, старши треньор на отбора. Тук и съпругата на Васил Анков, който вече не е срещу нас. Аплодисменти за нея. Крайното 3-1 оформя Едуард Термосян в 87-та минута. Нека да дадем думата на още някои от героите. Петко Станков, пълконети. Господин Станков, вие какво се спомняте за това събитие? Искам да благодаря от името на ветераните, че ни уважихте. Това е голяма чест за нас. Все пак сме оставили някакъв спомен. И искам да пожелая на ръководството, на феновете, на цялата общественост на града, винаги, както до сега са ме подкрепили, с ентусиазъм, с желание, с сърце да продължаваме в същия дух и да печелим все повече и повече титли и купи за любимия отбор. Не може да не подминем господин Драмов, старши треньор на Локомотив Пловдив. Нека да каже няколко думи. Радвам се, че се навидам след такива верни привърженици. Не е пресилено, това го знаят всички. Това е най-вярната, най-обичаната публика и отборът винаги носи на ръце. Благодаря ви, благодаря на моите бивши състезатели и успех на Локомотив за напред за дълги години. Благодаря. Благодаря ви. Аплодисменти за хората, които ни направиха щастливи. Нека да ги изпратим с аплодисменти.